Беше грешка, че не го направих. Но станалото станало. Не мога да върна времето назад. Сега трябва да се концентрирам и да си събера мислите. Ще отида на психолог. Това изглежда разумно решение. Имам нужда от съвет. Какво да правя и с родителите си. Също и с Надя. Тази жена е другият ми кошмар. Осъзнала своята нужда от подкрепа, Вяра стига до Ани Владимирова. Младата жена много разчита на нейната помощ, тъй като за първи път в своя живот не може да се справи с проблемите си сама. Кажете ми, Вяра, какво ме мъчи? На 37 години съм, а се оказва, че може би до сега съм живяла в лъжа. Имам много сериозни съмнения, че родителите ми са ме осиновили, но го крият от мен. И най-страшното е, че всъщност информацията ми е каза страничен човек. А какво казват майка ви и баща ви? Те отричат напълно. Възможно ли е майка ми и баща ми да са предатели? Светът ми се преобръща и не знам какво да правя. Вяра.